Ай, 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 ай
Thank you.
центъра, човек. Тук виж, тук на центъра, ти зад центъра. Thank you.
뭐. 뭘 나와는 거. 자, 도미에서. 아, 그럼 누가 들어가. Thank you.
Thank you.
Камерата ли как? Камерата ли? Може. Тя същата ли, която в момента е? Да. Ще издържи ли двата машини? И трита даже са вътре. Ще вземе вечерта, ще бъде само си мете на лаптопа, мача. Да. Но слушай. А утре ли ще ги кажеш или кога? Ми, утре е разторно, ще видим. Утре е верно. Утре може би да чуем на някакъв. Някой ще го кача с седмици. Някой даже му ще ги кача. Да, да. Най-вероятно с тобой. Добре, ще взема една часа с мача. Давай, да. Говорят, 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 говорят,
Само кишката, но се пичи. Ето да видиш какъв човек там. Виж какво сега да ма пчетка издърваш. Да не пукам тогава.
Thank you.
там на стадион. Да. Да. Моя стан. Не, тук път е там, а не имаш по-шко да бъдеш. Няма нето от колешото да се пътва. Да, да, да. Може сега ще да стане. Няма, бе. Да, проговори го. Хайде, държи го! Браво! Баща ми там горе. Thank you.
Я пускаю.
Ама то е, ли не е, да пъркът да пара.
Ще бъде още един тъчак. Ще бъде към още един тъчак. Какво съм ли? Allez, tu sais.
Thank you.
Давай всички! Кой това е? Опасна игра ли беше? Кой беше? А? Той на земята се пърна за площи и опасна игра на гаш.
Thank you.
Чега, това е вечно на 36 рано, а колко ти е първо обучал да е реалитет? Опа, спът! Ай, дай ме! Айде! Той мой се движи, папа се извива топка, два са стъкия бързат. Ева, дясно! Ева, дясно! Дясно! Айде, дай ме, че си сега. Thank you.
Спасибо.